Николова, Кони, Кони при Каскочете. Ви напомним да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони при Каскочете. Благодаря ви предварително за отделеното време. Тенец Йордан Радичков. Моля да поставите ударението на последната сричка. Тенец. Тази история започна с свалянето на снега от покривите. През последните дни валя непрекъснато, снегът затрупа всички пътища. Никъде вече не се виждаше следа от партина. Нощем се чуваше лисичи лаи и пукот в церовите гори. Дърветата се пукаха от студ. Замръзналите воденици млъкнаха. Реката се обтегна мъртва между белите си брегове. Пъстра сойка си размаха крилете и се втурна към един забравен мамул. Щом го удари с човка, мамулът подскочи, плесная и защипа краката. Господа те уби, разпищя се сойката и почна да се блъска с криле в клопката. От къщата излезе човек и отиде да прибере сойката. Какви думи, какво нещо му издума тя! Но той не обърна никакво внимание, нагласи отново клопката и отнесе птицата в къщата. Жена му бе торила разбой. Нашите казват разбой на такачния стан. Седеше в разбоя, так му сменяше сувалките. Хвана ли се? Попита жената. Хвана се, каза селянинът и пусна птицата. Тя се заби веднага в разбоя и спука с сума нишки. Да маш, това от тука, каза жената. И мъжът като погледа, хвана сойката и я захлупи с едно кошле зад печката. Птицата се поблъска в кошлето, покръщя, а после стихна и до вечерта зъбне обели. Мъжът запуши и каза, че ще отиде да дои кравата, но жената не го чу, защото бе раздвижила простата такачна фабрика. Туп-туп, туп-туп. Той взе ведрото и излезе навън, сподирен от облак пара. И так му тук се случи нещо неочаквано. Ведрото внезапно се изкубна от реката и тръгна направо към обора. Селянинът поиска да извика, но остана с отворена уста и подир мигновено колебание се спусна след ведрото. Видя го как отвори вратата на обора и когато пристигна там, ведрото беше под кравата. Млякото цвъртеше в него и вдигаше бяла пара. «Брех, майка му стар!» каза си селянинът. И бая време се почесваше по врата, защото селянинът, когато иска да развиша мисълта си и да разреши нещо извънредно сложно, трябва непременно да се почеше по врата. Да той се почеса, каза, това не е вярно, излезе навън да вземе студен въздух. Докато се почесваше навън и вдишваше студения въздух, ведрото пълно с мляко мина край него и тръгна към къщата. Селянинът заситни, потири му и ведро и човек влязоха вътре. Ведрото се качи само на печката, после някой отвори вратата на печката и стекна огъня с мъшата. Той го разпали с духан и тури още малко дърва и затвори. Не може да бъде, каза си селянинът и отиде да надникне в кошлето, сякаш сойката можеше да му каже нещо. Сойката обаче мълчеше. Човекът се повъртя в къщи и сред тупането на разбоя да уви попукването на градите. Зато и реши да се качи на покрива и да срине снега от него. Дървенията бе стара, проядена отдавна от мушликата, и той се боеше, че няма да може да издържи тежкия товар от сняг. По съседните покриви някои вече се бяха накачили и чистиха снега, привързани с въжета за комините. Нашият човек също се качи горе, върза се за комина и так му се канеше да почне да работи с лопатата, когато видя, че снегът сам си тръгна по покрива. Той се свлече безшумно. После нещо мина отгорета, като с език почисти циглите. Някакъв сипкав глас от съседната гъща го питаше, как да и снегът сам е паднал от покрива, а селянинът му каза, че не знае. Съседите си оставиха работата и всички, както бяха навързани по комините, седнаха да коментират как именно снегът сам е паднал от покрива. Той не бе стръмен. На един от съседите покривът му къде-къде бе по-стръмен, но снегът бе залепнал за него и не искаше да се мръдне. Той не трябваше да го сече с лопатата. Ако беше в циглите работата, циглите на двамата бяха едни и същи. По едно и също време ходиха в цигларната. Докато всички говореха за тая история, нещо мина под стрехите и сякаш отряза с нощ всичките ледени шушулки.
Макар че видяха това, съседите не повярваха на очите си. Човекът, дето седеше на покрив, също да и не повярва на очите си. Той пак се почеса по врата и тогава чу как жена му тъче долу на разбоя. Туп-туп, туп-туп. Сигурно с този разбой разтърсила къщата, си каза човекът, и тръгна да слиза от покрива. Той стигна до това място, дето бе подпрял стълбата. Стълбата обаче я нямаше там. Видя е да върви през двора, подпря се на лисника и щом се подпря, снежната гугла отгоре се разхвърча на всички страни. Листковниците почнаха да се примятат и да си стръскват сами у снега. Овцете излязоха от кошарата и взеха да бръстят сухата шума. Не може да бъде, каза си селеният клекнал на покрива. Стълбата се върна отново и се подпря на стряхата. Човекът се спусна бързо по нея, отиде да види лисника, но не успя да стигне до него. Защото видя как брадата започна да сече сама дърва на дръвник. Насече цяла купчина. Купчината се повдигна и тръгна към къщата. Човекът не посмя да каже отново, че това не е вярно. Нещо се бе появило в къщата му. Шеташе из двора, после го видя, че отиде в градината и стърси снега от овошките. Може би е болест, помисли си селенинът. Той изведнъж се разтревожи, щом се сети за болест и стича да види кравата и свинята, овсете и кокошките. Не беше болест. Ако е чума по добитъка птиците, тя обикновено стои зад къщата и проплаква, защото се бои от кучетата. Холерата се обажда с гласа на дървесната жаба. Но това е само през лятото. Може би е някой нова болест по хората, дето още не знае името. Селенинът попива челото си, то беше влажно и топло. Премина бързо през двора и влезе в къщата. Щом затвори вратата? Нещо зад него я отвори, пак я затвори. Той гледаше с тревога жена си. Тя мяташе с овалката и течеше. Туп, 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 туп. Добре ли си? Попита е селенин, а тя му каза. Кво ще съм добре? Изкубах си жилите, отеглени на това бърто. Освен разбоя, усети, че и нещо друго тупаше в ушите му. Чумата знам, че реве зад къщата, каза селенинът, но не знам за ушката като каква болест е. Че и тяка чумата, каза жената. Само, че не ревееме си, преправя гласа и вика. Тя ще си преправи гласа, като гласа на братя ще повика под прозореца. Иване, Иване бе, тука ли си? Ти като чуеш, че е брати, ще кажеш, тука съм, и веднага те хваща за ушката. Лани Еленка я беше повикала така, ама с гласа на Етървай. Па те се търва си много се немаха, та Еленка се зачудила, за какво ли ще вика Етървай? А ето за какво било. И си дах жената от заушка с ума време. Що питаш? Питам, каза човекът, сетил съм се, затова питам. Ти вместо за заушката да се беше сетил да нахраниш свинята, ще струши кочината. Ще нахраня, каза селенина, ти отиде да нахрани свинята, но за малко не изпусна котела с храната и защото видя как сламата вървеше сама от купата и отиваше да направи постилка на свинята. Изпод сейванта дойде желязната вила, разсла равномерно сламата и пак излезе от кочината. Селенинът се отмести, да не би вилата да го промуши, но тя не му обърна никакво внимание, а отиде и застана отново на старото си място. Една слойка прелетя с крясък право към клопката, клъвна мамула, мамула я перна и защипа краката. Слойката почна да се бие в клопката много отчаяно. Освободи се най-после, но вместо да отлети, тръгна към къщата, отвори вратата и влезе вътре. Човекът се спусна по дири и видя как влезе под кошлето. Още една ли се хвана? Попита жена му от разбоя и остави совалката. Мъжът ти мълчеш. Тя излезе от разбоя, разкърши се и го прокле. Господа го би и тоя разбой, схванах се цялата. Слушай, жено, извика мъжът внезапно. Слушай, жено. Той не можа да продължи повече и седна на стола, като известно време само похълцваше. Жената се същиса, плесна с ръце, загреба вода и му я плисна в лицето. Той се разтърси, престана да хълц, лека по лека си възвърна говора. И едно по едно разказа всичко, което се бе случило през деня. От доеното на кравата до втората сойка. Щом той каза сойка и птиците чуха името си, почнаха да викат изпод кошлето, що си ли имат. А, а, а. Не си добре, каза жената. Ай, вземи да легнеш. Сега ще ти тури топло тухла на краката. Тя му тури топло тухла на краката и отиде да донесе вода от кладеница. Кога се върна и изтърва кобилицата още на прага, защото видя мъжът си да седи в легото и да гледа втренчено разбоя.
Развоят работеше равномерно, движеха се нищелки и нишки. Сувалката се мяташе наляво и надясно. Бърдото удреше чевръсто платното. Ха-ха-ха-ха, викаха сойките изпод кошлето. Жената се прекръсти, после прекръсти мъжа си, най-после прекръсти Развоя, но той не спря, а продължи да тъже равномерно. Туп-туп, туп-туп. Боже, удари си жената по челото. Това е тенец. Тенец ли? Скочи мъжът. Що не ми каза по-рано, че тенеца ми изкочиха всичките ангели? Той направи няколко движения с ръка, като че прибираше отново ангелите си, а сойките пак почнаха да се смеят под кошчето. Синка здрачна дникна в прозорците и януарския студ се замах изрисува всички стъкла. Вероятно ще попитате какво е тенец. Тенецът е човек, който след смъртта си не отива никъде, а остава при нас. Този тенец, дето сега тъчеше в Развоя, някога е бил също човек. Може би преди 100, може би преди 500 години. Но ето, че Развоят спря, вратата се отвори и затвори. Мъжът и жената помислиха, че тенецът си отишъл. Той обаче се върна отново, всъщност. Те не го видяха, видяха как се отвори вратата и вътре влезе едно кокоше перо. Той бе ходил за кокоше перо, та да смени старото перо на сувалката, защото не придържаше добре телта. Виждаш ли, каза жената, аз цял ден се мъча с това кокоше перо, па се не сещам да взема друго, а той се сети. Ще се сети, каза мъжът, да не е като тебе, глупава, да не се сети. По-нататък, мъжът разправяше, че те си легнали жената, тенецът останал да тъче в Развоя. Той така през цялата нощ и било доста приспивно всичко, туп-туп, туп-туп. Но по едно време сойките се разпищели под кошлето. Селенинът се събудил и кога гледа, нещо повдига завивката от към жена му. Ай да му си ни види, рекал си селенинът. Той е тенец да не вземе да се набута в леглото. И смушкал жена си. Що ме будиш? Попитала жената. А няма някой при тебе? Попитал на свой ред селен. Ама че си щур, рекла жена му и пак заспала. Той обаче не мигнал до сутринта. Вярно е, че съм малко щур, си призна селенинът на ум. Ако теница дойде в легото, тогава няма да бъде в Развоя. Само веднъж той прекъснал работата си, отишъл до печката да хапне малко варена царевица. За няколко нощи теницът изтъкал Развоя, а после седнал да влачи кълчище. Селенинът ми разказа, че съвсем не се успокоил за жена си и разбрал, че теницът не е такъв човек да посегне. Доста дълго време го следял, дали ще посегне, но той не посегнал, ами си гледал работата и нито за миг не се спирал. Историята с тенеца много ме заинтересува. Попитах селенина дали аз мога по някакъв начин да го накарам да влезе в къщата ми и да свърши някоя друга работа. Ами че разбира се, ми каза селенинът. Хвани една сойка и свари ведро царевица, тенецът ще дойде. Само, че ще оставиш някаква работа, да знае какво да прави, като влезе в къщата ти. Хванах сойка с прочутата клопка с мамул. Сварих царевица, оставих хартия и пишеща машина на масата и чакам да дойде тенецът. Него обаче го няма. Чувам съседа, че реже дърво с бички и отивам да го питам отново, но съседа го няма на двора. Той излезе от обора и ме вика, ти сигурно си дошъл за тенеца. Признавам, че съм дошъл за него. И бой се, казва ми селен. Той е и сега ряза дърва с бичкията. Ще свърши сигурно още някоя работа и ще отиде. А докато той отиде, ти ела с мен да прекониерствуваме. И вземаме ние двамата с него една леса и отиваме в нивите да ловим ярабици. Ярабиците дълбаят сега и се зафират под него да пасат жита. Направихме клопка с лесата, поизмръзнахме доста очакане, но хванахме три ярабици. Сели ли да ги раздели така? Една за тебе, вика, една за мене и една за тенец. Не е удобно от дип да го храня само с варена царевица. После ние се прибрахме преди още да вляза в къщи, чувам сойката да се смее под кошлето. А-ха! Няма да представя колко голяма бе изненадата ми, когато видях, че пишещата машина работеше сама на масата. Тя тури точка и млъкна. Нещо твори и затвори вратата. Седнах и на един дъх прочетох написаното от тенец. Докато ние са селени наловяхме ярабици, тенецът седнал и написал на машината разказ за тенеца. Позволявам си да го поднеса на читателите и както е написано от самият него заедно с молбата, да произнесаме правилно името му, като поставяме ударението на последната сричка – тенец. И от този ден се родих, драги читателю, защото
Тенецът ми пише всичките работи, а през това време аз си живея живота. Аз, Корнелия Николова, Кони, Кони прикъскочете, ви напомням да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони, приказкочет. Благодаря ви предварително за отделеното време.